Разпра тук се води, разпрата расте. В разпрата се чува Ние, вие, те. Слушайте, хора, големи и малки, слушайте, братя, навред по света. Моите думи не са залагалки, моите думи са наша мечта. Народът, армията и въстанническите дружини да се вдигнат на незабавни, смели и решителни действия. Всичко за спасението на родината от катастрофа. Ние всичко това трябва да го спрем. Може да го спрем само като изметеме цялата тази прогизнала политическа Как да изметем? класа. Няма такава метла, Само която да изметем. народа знае как. Незабавни, смели и повсеместни действия на решителна борба за извоюване на свободна, независима, демократична и силна България. Ако ние имаме народ и гражданско общество, хората излизат пред телевизията и казват: това не може да продължава така. Вие нарушавате всички права и закона. Господа управляващи, България е нашата родина и вие не заслужавате да бъдете български граждани. Вън от парламента! Променете се и излезте! Поклонете се на българския народ и му кажете: България е изправена пред най-важните дни на нейното настояще и на нейното бъдеще. твърди българи! Не на корупцията, беззаконието и мизерията! Ще бъде ли утре тук пак? Проверя. Никъде положението не е добро. И очевидно демократизъма и гласността ще вземат широки размери. Българи си не майка стара. Пикая аз на първата класа. Амицата им мръсна. Кой ли не? Всички са платени. Как може така? Точно такива като нас. Дето казват: това мен не ме интересува, това мен не ме се засяга, това въобще не знам. Точно такива като нас. И букваме мамата на държавата. Какво ви говори това? Европейска класа. Нашия народ реагира ли? Кой българин излезе да каже една дума? Една дума? Няма такива. Ние сме уверени вече, че хората искат промяна точно на това статуко. И ние сме длъжни да го направим. Каквато и цена да има. Ама кога ще стане тая работа? Един дявол знае. Иначе всичко пропада. След 25 години тук ще бъдат цигани и турци, превес и ще бъде шепа българи. Всеки го знае, това е демографския срив.
това, което слушам, това, което гледам, просто е зашеметяващо как е възможно, ако е възможно, да се ликвидира това. Държавата продължава да търпи и поощрява с бездействието си картелно споразумение за повишаване на цените на хляба, както и спекулативни повишения на много стоки за ежедневна употреба. Хората не могат да търпят повече това. Тук са и пенсионери, тук са и трудещи се, тук са и млади хора. Всичките страдат от тази система на монополистично ограбване на българския народ. Граждани се събраха на протест срещу исканото от енергоразпределителните дружества увеличение на цената на тока. Протестиращите изразиха възмущението си от политиката на правителството, която обслужва интересите на частните монополи, а не тези на българските граждани. Няма година, в която цената на тока да не е повишавана. Цената на тока и в момента е най-високата в Европа. И се плаща от хора, които имат най-ниските заплати в Европа, което е абсолютен антипазарен и античовешки феномен, който се случва в момента. Държавната комисия, вместо да работи в интерес на българските граждани, вместо да защитава интересите на тези, които плащат водата, парното и тока, се явява адвокат на чуждите монополи. Вънка цялата мафия, вънка! Цялата политическа класа от всички краски, червени, зелени, бембени, сини, жълти, вънка! За какво да разговаряме? За да се лъжеме, да се гледаме в очите, да си говорим сладки приказки и пак нищо не се случва. И отново това, което се случва, да бъде на гърба на потребителя, на гърба на обикновения българин. Ние искаме ясно да заявиме. Ние не вярваме нито на агенцията, нито на правителството с неговите хубави красиви приказки. Защото на практика политиката на държавата в момента облагодетелства монополите. Монополите. И добре, бе. Как може такова нещо? Кой мозък може да допусне? Как? Не, това е идиотщина, която няма равна на себе си. Тяхната верица. Не, това не са хора, бе, това са зверове. Да, това е самата истина. България е обрунена, България е погазена, България е линчувана, България е намразена, България е ограбена, снижена на колене, предсакана, разплакана със 7-вековно време, но красива си, коприва си, съдба си ми отровна, ти няма си, простряна си, но майка си съдбовна. Обичам те, отричам те, боля с твоите болки, прегръщам те, разгръщам те в странни обиколки. Изправяш ме, отравяш ме, стигаш ме духовно, привличаш ме, отблъскваш ме, разбиваш ме основно, но началото и края си в космическа задявка. Ти ада си и рая си и стара килимявка. Подай ръка, задръж ме в отроба да си свята, разбрах, че нямам други родител на земята. Никога не търси българина вината в себе си, никога. Че се е докарал да е безработен или че се е докарал да не го искат на работа, защото не е достатъчно квалифициран или дисциплиниран или каквото и да било. Той не се чувства виновен. Той търси виновен правителството Борисов. Никога в себе си, никога.
най-прости неща голяма част от хората не ги разбират. И живеят с някакви съвсем неверни, бих казал, объркани представи. Българина знае ли го това? Че са наивници, че не разбират, некомпетентни и прочее. А у нас пък всички си мислят, че са компетентни в областта на политиката и казват такива безпардонни, твърди мнения. Thank you.